Министерски съвет предлага на президента да освободи досегашният командир на военновъздушните сили генерал-майор Цанко Стойков от тази длъжност и да го назначи за заместник началник на отбраната, като го удостои с висше офицерско звание генерал-лейтенант. Правителството предлага настоящия командир на 3-та авиационна база граф Игнатиево, бригаден генерал Димитър Петров, да заеме длъжността командир на военновъздушните сили и да бъде удостоен с висше офицерско звание генерал-майор. С решението на Министерски съвет се предлага полковник Николай Русев да бъде назначен на длъжност командир на 3-та авиобаза и да получи висше офицерско звание бригаден генерал. Предлага се също началникът на Националния военен университет Васил Левски в Велико Търново, полковник Иван Маламов, да бъде удостоен с висше офицерско звание бригаден генерал.